Точно. Добре да кажа здравейте официално вече, макар че изобщо не искаме да сме официални, искаме да е супер неофициално, да си пием виното, лимонадата, сока и просто малко да си побъбрим на 23 май, един ден преди 24 май, който за нас двете е много любим празник, защото литературата ни е много важна, писмеността ни е много важна, думите са много важни и вие много ни харесвате. Така че много, много ви благодарим, че дойдохте сърдечно, да споделяте това време с нас. Аз ви открих преди няколко години съвсем случайно. Много искам да ви разкажа тази история, защото за мен е много вълнуваща. Дори сега, като го говоря това, се връщам там. Поръчах си вашата книга, може би около седмица, преди да ми направят една медицинска интервенция, една биопсия, от която много, много ме беше страх и плачех денонощно. Си спомням, че започнах да чета и може би тази една седмица, от момента, в който получих книгата, до момента, в който влязох в болницата за процедурата, може би бях прочела 3 или 4 пъти, да не кажа и повече. И през цялото време плачех. Само че с много такива чисти и хубави сълзи и ми беше много, много хубаво и беше голям катарзис. И много ме държеше тази книга. Взех си я в болницата, държах си я през цялото време, преди и след процедурата и ви свързвам с нещо много, много хубаво. Защото когато излязоха резултатите, я прочетох пак. Всичко беше перфектно и страхотно. И така, вашето творчество всъщност ми е много важно. И исках да сложа лица и за тези думи и много исках да имам възможността да си говоря с вас. Здравейте от мен. Цвети, ти мютна ли се? Какво стана? Тука ли си? Тук съм, опитвам се просто... Добре. Да. Ами аз искам да кажа, че тази история е изключително вълнуваща и наистина аз просто обожавам такива истории, то не че са супер много, разбира се, смисъл това, то всяка една така история, дори сходна по сюжет е неповторима по същество, защото всеки човек в такава ситуация ги усеща нещата различно, но искам да кажа, че това лично за мен е много важно, защото аз примерно да кажем, наскоро бях на един литературен, където нали беше с хора от литературата, т.е. хора, които се занимават с литература и аз бях поканена като човек, който нали, се предполага, че също се занимава с литература. И там модераторката, която иначе е много симпатично момиче, нали, но тя явно не е запозната, може би, с нашето творчество с Цветелина. Нали, тя каза, което аз абсолютно го разбирам, защото това също е едната страна на монетата. Но тя каза... задържиш. Искам да се смея с вашите неща. Имам смешни неща и по-добрия вариант, отколкото нали, да ревеш, защото много хора споделят, че се съсипват от ревът. И тя каза, защо, как така, от къдя на ще реват? И явно просто не беше чела книгата, но се радвам, че ни интервюират хора, които са чели книгата, което е супер. Ами, да, вашата книга за мен е изключително важна и се стои на много важно и видно място в моята библиотека. Аз имам второто допълнено издание, между другото. Така, ами добре, толкова от мен, това беше малко лична история, не знам дали трябваше точно така. Благодаря, че сподели. Цветелина изчезна, но аз ще я покривам докато се появи, не знам какво стана. Нека да оправим слушалките. Технически затруднения. Слушам, просто още не. Чуваш се, какви са тия затруднения? Ти се чуваш, не мога да разбера какво има. Да, са на слушалки, искам да се сложа. Може би Ирина малко между другото прекъсваше на моменти, но се разбира, нали? Добре. Моята история за срещата с вас е през Фейсбук. Аз не успях да се докопам до книга. Търсих я, обаче вече беше изчерпана и за съжаление ще чакам или до печатка, или ако решите нещо друго да издадете. Съвсем скоро ще има допечатка, която обаче ще е в много ограничен брой, така че ще трябва да се наредиш. Добре. Ще следя с трепет да излезе. Ами, ако искате, аз мога да задам първия въпрос.
пък Цвети, когато стане готова, ще се включи и тя. Нека да отговори първа, тя е без това обикновено отговоря първа, аз през това време си го... Ама ти се чуваш, защо не отговориш ти? Да, знам, ама се чувам в целия апартамент, етаж и вход, затова искам да съм на слушалки, защото тук всичко кънти. Добре, на мен много ми хареса, че в едно интервю, понеже изгледах няколко интервюта с вас, в едно интервю Цветелина казва, че в началото Антония се е струвала много надута. И понеже и нашата история с Ирина започна така, ние се познаваме от студентските години, учихме заедно унгарска филология и аз си мислех, че Ирина е много надута и не се... Година и половина някъде не бяхме особено добри приятелки, даже не бяхме ние приятелки. И до ден днешен не сме добри приятелки, просто работим заедно. Да, това също щеше да е въпрос, но... Да, чувате ли сега? Чувате. Да, добре. Въпросът е към теб така или иначе, така че трябва да отговориш на него. Така, слушай. Въпросът ми е, когато вече се стиковахте, сработихте, открихте, че една с друга можете да общувате много хубаво, можете да вършите хубави неща. Имахте ли някакъв такъв вау момент? Имаше ли някакъв момент на осъзнаване? Аз тази жена можеше да съм приятелка с нея много по-рано, защо изгубих това време? Или просто тогава му е било времето? И е трябвало да израснете, за да стигнете. Като Цветелина, само да ли чу пред историята, смисъл предвестника на въпроса, но въпросът извира от това, че ти си казала в някакъв че първоначално си ми мислила за много надута. Така ли? Да. Това съм го забравила вече. Аз после казах, че ние не сме приятелки, което го казваме. Да, това го чух. Вау момент... Интересен въпрос, както се казва. Не съм сигурна, че има вау момент. На нас самата среща Цветелина ни беше вау момент. Само с купи по тия. Това сме го разказвали другаде, нали, по много така особен и специфичен начин се запознахме. Като под запознахме имам предвид не официалното запознанство, защото ние работихме там няколко месеца в една онлайн медия заедно като колежки, но през това време, нали, когато се запознахме в смисъл на това да се заговорим и да се свържеме нещо, беше много такова. Беше вау момент тогава на улица Стара планина, където ни беше редакцията лятото на 2017, нали така? Да, това е преди 7 години. Да, не е толкова малко вече. 7. И аз бях в пика на някаква тревожна криза, едва се бях довлякла до офиса и седях в колата си и бях потънала в мисли за това колко ми е зле и колко съм зле. И в този момент по тротуара покрай мене мина Антония, която ревеше и просто видимо беше по-зле. Смисъл, което ме да кара веднага добре да се почувствам аз. Нали? Смисъл, казах си, че не съм толкова зле, тази жена изглежда абсолютно съсипана. И тогава вече се заговорихме и аз се заведох на църква. Всъщност това беше така, първата ни среща беше в руската църква. След като ти ме заведе на църква, след като аз бях прекарала цялата си обедна почивка в обикаляне по близките църкви, но във всяка една имаше опело, това не е шега. Да, така беше. В Разкев имаше опело, после отидох в Света София, имаше опело и се зачудих дали да отида до руската църква, обаче ми свършваше обедната почивка. Ние тогава работехме под малко по-така концлагер режим от към тайминг. И аз тогава и казах, не се занимавай с глупости, отиваме в руската църква. И така и направихме при Свети Серафим долу, където се пишат писма. Аз даже имам една творба на тази тема. И всъщност така се закачихме. После беше така много интересно лято. Не мога да кажа много хубаво и щастливо. И двете бяхме така потънали малко по повърхността поради абсолютно различни причини. Но си спомням, примерно, обедни почивки в Докторска. В Зимов ходихме да ядем едни миди. И тогава си спомням, че бяхме седнали и ядяхме тия миди. Антония каза, че супер прилична. Само че детето ми тук. И което е така, принципно, нали, наистина има естетическо-визуална прилика между мидата и женските полови органи. И аз си казах, Боже Господи, колко е цинична, това ми харесва. И
Къде друга да ходихме? След това тя, понеже снимаше тогава с един нейн Зенит, се снимахме на Цицата горе в Царската градинка. Улиците на книгата са снимани с този Зенит. Да, така е, както и вътрешните нашите снимки, които са вътре. Те пък са на стадион Раковски в Иван Вазов. Така че всъщност цялото ни лято на запознанство беше вау момент, като вау нека не се приема много положително. Просто беше силно. Не мога да кажа, че беше много, много хубаво, но беше много силно. Да. Нали, но иначе вече в процеса на творчеството аз не мога да се сета за някакъв такъв момент специален, конкретен миг, в който да съм си казала, трябваше да срещаме преди 20 години. Не, защото ако се бяхме срещнали преди 20 години, вероятно до сега щяхме сме се изпокарали и разделили и нямаше да правим това, което сега правим. Да, защото в крайна сметка за това, което ние правим, се изисква, може би, една зрялост, както и да звучи тази дума. Старчески звучи. Вие ходите, ядете миди, ходите по църкви заедно, твърдите... Не, това беше едно време, вече нищо не правим заедно, само в Сломато ходим заедно веднъж в месец. Тоест, затова не сте приятелки, така ли? Защото не правите нищо заедно или просто не кликвате на други нива, освен на творчески? Или? Ами не, то е ясно, че ние сме приятелки в крайна сметка. Въпреки така. Във всяко интервю. Но то какво значи приятелки? То сега, може би, вие сте по-млади от нас с едно 10 на години най-вероятно. В годините разбирането за приятелство и тежестта, която тая дума носи, се трансформира по много начини. И аз някак си вече съм се отказала да лепя етикети на хората около мен. Ами по-скоро така със сигурност с Цветелина има някаква връзка, която се надявам да продължи във времето. Не знам, и двете има предразсъдък, че приятелството е нещо, което е дългогодишно. Макар че ние 10 години общуваме, така че това може да мине за дългогодишно до някъде. Не знам, Цветли, довършим мисълта като една приятелка. То не знам какво значи дългогодишно. В смисъл 7 години са си 7 години. Сега аз имам приятели от 2-3 години, буквално, както и Антония, нали, които са по-дългогодишни. Но, нали, от 32-3, не, но от 20 и неколко, да кажем. Аз казвам, че аз съм в момента на 38, това обаче не го казваме, защото... не, аз го казвам вече. Ние сме на 37, така че... Значи вие сте по-стари от Антония. Тя не знам, защо тя се прави интересна. Ама вижте, ние направиха забележка. Това означава, че приличаме на около 50. Не е вярно, ние просто не коментираме. Ние, защото в страницата така редовно се базикаме, понеже много хора така примерно около 50 годишни ни припознават за набори и редовно се базика, че сме на 50 плюс и 60 плюс. Нали, също аз съм 86-ти набор. Нали, имам примерно приятелка, в която съм се познавала от 4 годишни. Сега сме приятелки в този смисъл от 4 годишни, но сме заедно толкова. Така да е, нали, в този смисъл може би не е толкова дългогодишно приятелството, но то приятелството може да се измерва, нали, не само във време. Смисъл, той в случки може да се измерва и в преживявания. Аз мисля, че с тези 7 години щем, не щем, някак си бая неща преживяхме заедно, както заедно, така и по-отделно, но заради все пак честата ни комуникация са станали достояние информационно и емоционално на другата. Така че, да, имаме в текст за приятелството, даже бих го прочела. Ние сега тук нямаме за цел да правим литературно четене, но що па да не направим, само че не имам достъп до Фейсбук, така че няма го прочета сега, може би малко по-късно. Но в него се казва какво е приятелство, като така се прави един паралел с младостта на баща и на Цвети, светла му памет, когато той е направил за свой приятел геройство от храброст. И там се описват едни сцени, в които се ходи по едни болници, пъти бъркат в газа. Всъщност негов приятел е направил за него, не той е приятел. Да. Но много така цветуща история, която разказва за саможертвите и така готовността да бъдеш насреща, каквито не можем да кажем с лека ръка, че виждаме в днешно време навсякъде, защото нека да сме честни, хората вече наричат приятели, които Кьорго и се казват. Аз като видя някой, че имам повече от 3 приятели, ми е ясно, че няма ни един смисъл. Това някакси вече стана, ти си ми приятел, следващия момент
ако наистина ти трябва по някакъв начин да опреш до този човек, се оказва, че не сте чак толкова приятели. Нали? Аз тук сега искам да допълна малко Антония за това, че нали, наистина приятел в нужда да се познава и е хубаво нали, да мерим приятелството си по това, кога човека ни подкрепя. Но не само, затова трябва да те допълвам, нали, защото някой освен да те подкрепя, когато си зле и да страда с тебе, ако ти е приятел, е много важно и да се радва за тебе. И понякога това е даже по-адекватното мерило. Аз не мога да кажа кое е по-важно, често казвам. Според мен е по-важно, защото издава една по-голяма щедрост на духа. В смисъл, всеки може да изпадне в състрадание, защото когато другия е зле, ти не искаш да си като него, нали? Така, ама ти можеш да изпаднеш в състрадание на думи или в действено състрадание, някаква реална помощ. Ами аз искам да кажа, тук искам да отворя една скоба, че думите и действията, лично според мен, нали, хората казват, нали, че действията са по-важни от думите, но думите са действия. В смисъл, понякога човек има нужда от морална подкрепа и тя най-често се изразява с думи. Прямо аз съм човек, който много често се усеща в живота си, че мога да се оправя в практичен смисъл на думата и сама, но имам необходимост от морална и емоционална подкрепа, която се изразява най-добре вербално. И това е нещо, което ни липсва като че ли на национално ниво на нас, българите, че не умеем да изразяваме подкрепата си от думи. Да, някоя от вас беше написала нещо скоро в този повод. Мисля, че аз писах нещо по темата, но като бях на тази тема текстове. Карате ли се? Караме ли се? Случва се. Аз мисля, че за да правим това нещо, което правим с Цветелина като екип, и може би за това, нали, шегата, доколкото е шега, че не сме приятелки, битува, ние все пак имаме една добра хигиена на общуване, която не позволява прекалено много да всяка една се позволява, нали, да навлиза в пространството на другата, както може би в някои приятелства се случва, така че да не се разтури седенката, не знам дали ме разбира. Имаме си едно уважение двете. Но се заяждаме. Но не прекрачваме граници, според мен, което имаме добре установени граници в общуването, което според мен е много важно. Ще ви кажа защо ви питам. Защото, например, откакто с Наталия сме приятелки от дълги години, не в нашата, което ние влагаме в думата приятелство, но откакто започнахме да правим този наш съвместен проект, от време на време се чудя дали сега тя няма да ми се разсърди, че е свършила повече работа от мен или че повечето отговорност ляга на нея, няма да се скараме, ако сме на различно мнение, ако искаме, примерно, да ви питаме различни въпроси и така нататък. Това комуникира въпроса ми. Когато правиш нещо с някого, неминуемо има някакви спорове и конфликти. Значи, лично според мен първо сравнята би трябвало да остане някъде до предпубертетна възраст да присъства в живота на хората. След това сравнята говори за липса на така, нали, адекватно личностно развитие. Аз поне така си мисля. За добра комуникация също. Ако не можеш да комуникираш проблемите си. Сърдиш, аз не мога да общувам с хора, които се сърдят. В смисъл, налагам и се, разбира се, но ми е много трудно. Така че, не знам, с Цветелина имаме конфликти. Сега аз мисля, че човек, когато прави нещо от сърце, поне така е моята философия, той не може много да си играе на ниво его, с което се е захванал, защото това ще го саботира. Тоест, ти ако, примерно, влизаш в един екип с друг човек, с идеята вие да свършите една работа, но едновременно с това си го мериш непрекъснато кой колко работа е свършил, значи ти просто не трябва да вършиш тази работа, защото ти след като си влязъл в този екип, ти имаш някакви ползи от него, ти имаш някаква файда, имаш някакъв бенефит, така или иначе, защото явно така си го преценил. След като имаш, явно трябва да се съгласиш и да приемеш, че също ще дадеш от себе си и въобще цялата тази идея с еднаквото даване, това го няма никъде. Това го няма в брака, това го няма в професионално отношение, това го няма в живота изобщо. Това всички да сме равни, да даваме поравно, не правим поравно.
човек, ако иска да направи нещо, трябва да бъде абсолютно безрезервно вътре, без изобщо да ги мисли тия неща, според мен. То е неизбежно, в един момент нали ги мислиш, но не трябва да се поддаваш на тия неща, защото това просто решаваш, искаш да правиш нещо или не и оттам нататък не се занимаваш с... Значи при нас няма такива спорове, кой върши повече работа, защото Антон не върши повече работа и аз не претендирам, че не е така. Ли говоря чисто за... Не, тук по-скоро ставаше просто дали аз пише повече нон-стоп за това, че ти не вършиш работа. Аз мисля, че никога не съм... Не ми правиш. Не, в смисъл, имало и ситуации, в които нещо се напрегали, аз лично съм се напрягала и така леко съм избухвала за някакви неща, но това са... Аз мисля, че това са нормални неща. Цветелина, какво е това? Гледай, обаче Цветелина... Това е моя офис. Знаеш, кое е много макефи, че ти си човек, който да кажем е супер спънат във всеки колове и такива неща, обаче поради някаква причина супер добре. Значи това? Означава, че ти най-малко... Аз тебе си... В смисъл, виждам, че ти си мастерирала. В какво сме в момента? В Meet, Google Meet ли е това? Да. Ти това си го мастерирала и тук смениш. Чакай сега, ще смена нещо. Също въобще не се бях замислила, просто мъжа ми мина и помоли да включа бекграунд, защото не знам. Може би за да не се вижда. Да не се вижда той най-вероятно. Ето са Indian Living Room by Day. Я виж колко готино. Ето така. Да. Супер. Това от настройки ли става? На снимката мисля, че на снимката като задържиш и имаш едни звездички. Да. Добре, сега ще смена. Добре, окей. Това е лайв туториал, както се казва в опциите на Google Meet. Добре. Можем да продължим да общуваме. Да, вие сте започнали страницата с някаква идея и някаква представа. Предполагаме, че с времето това се е променило, еволюирало и така нататък. Поне при нас така се случи. Започнахме с една идея, после тя започна да живее свой собствен живот. При вас така ли е или имате ясна цел, държите тази цел някъде напред и се стремите към нея? И дори малко да кривнете, веднага се връщате обратно в пътя? Първото. Как ви звучиме? Кой от двете? Не знам, може пък да ни изненадате с... Аз бих казала, че и така, защото от една страна никога не сме имали ясна цел, от друга страна голямата цел винаги е ясна, нали? Голямата цел е да пишем, да стигаме до хората, до техните сърца и да оставим нещо след себе си. Аз мисля, че това е голямата цел. Така че... Но ако питате дали планираме съдържание и скеджуваме редовно и се разбираме за публикации, не. В този смисъл няма ясна цел. Не, всеки си пише, когато си иска и си пуска каквото си иска. Редовно се настъпваме, застъпваме. Даже се застъпваме сами себе си. Ти. Да. Аз го правя това. Аз се самозатапвам в страницата. Да. Имате периоди, когато нямате вдъхновение, когато не ви се пише нещо, криво ви е. Да. И докато ви е криво, ви се пише най-много. При мен не съм сигурна, че зависи от криво и не криво. Има периоди, в които нямам никакво вдъхновение и нищо не мога да напиша. Нали, евентуално нещо по задължение, нали, ако се налага по работа, но пак е с огромен зор. И други моменти, в които може да съм нали, така, в някакво поносима настройка на духа или в непоносимо състояние на духа, в които просто нещо се отпушва и ми се пише и пише. Така че не мога да кажа, че зависи нали, от емоционалното ми състояние. Просто, но да, аз лично поне имам моменти, в които нямам вдъхновение и ми е много трудно да пиша. Значи мога да напиша копии за кашкавал, но ще е с зор. Любимият автор на Цветелина Вътева, Стивън Кинг, има една широко препоръчвана в академичните среди книга за писането, която аз не съм чела. Но там, доколкото знам, се казва, че е добре човек, който се занимава с писане, да пише дори когато не му се пише. И това е така наречена писателска дисциплина.
Сега, за нашите постове във Фейсбук може би не се изисква кой знае колко писателска дисциплина винаги, но ако човек иска така, човек, който все пак пише и разкази, или поне е писал в активно писане на разкази, имам някакъв опит с къс художествена проза, там вече се изисква такава дисциплина и въобще това вдъхновението според мен отпада като единствено условие за създаване на авторски текст, тогава когато човек иска да се занимава професионално с писане. Да, така със сигурност не е единствено условие, макар че ужасно много помага. Аз мисля, че да идва сядането и че човек, когато няма вдъхновение, ако седне да пише и попише малко, ще проима вдъхновение. Това го казвам ключено. А българската действителност, мисля, че дава достатъчно вдъхновение. Видяхме един бум, едно изригване покрай финала на Ергена. Аз го видях и там нон-стоп. Изобщо като формат, като идея, на мен много ми се иска да ви попитаме, всъщност и двете искаме да ви попитаме, само че с два отделни въпроса ще бъде. Какво мислите за българския мъж, изобщо за мъжа изобщо? Харесвате ли българския мъж или предпочитате мечката да срещате в гората, отколкото мъжа? Цвети, започни ти, аз ще дойда и сега. Типа му остави на най-особения въпрос. Много ми е трудно на мене да се впиша мнението в това понятие българския мъж, тъй като познавам различни видове български мъже. Често казано, гората, може би мечката е по-добрия вариант, защото мечката някакси тя не ти желае злото заради самото зло, в смисъл може да нападне, може да убие, ако застрашиш малките или не влезеш в територията, докато мъжа може да разсипе както българския, така и италианския, и бразилския, и американския, и всичко, и понякога може да те разсипе умишлено, нали, което е отвратително. Нали, че като не съм сигурна, нали, тия общите характеристики на българския мъж, ако трябва да вземем Ергена за пример или Ергените, защото те са вече 3 или 4. Ама то беше специфичен. Сега тук искам да отворя скоро, че тя Цветелина много не е гледала това предаване. Да, аз точно ще кажа, че нямам някакви впечатления. Да, Антония повече разбира от Ергена. Аз съм хващала само така спорадично някакви части. Но този беше специфичен най-вече заради връзката с майката, нали, около което всъщност се дигна шум. Това вече е обща характеристика национална, защото не мога да кажа, че българския мъж като такъв е задължително прост, задължително груб, задължително насилник или агресивен, или тъп, или само пърди, шкембе и се чеше и псува и удра жена си по задника и каже: айде си пи ракия, бе, Маро. Нали, не мога да кажа, че това е българския мъж, в никакъв случай. Но това, което видяхме при Ергена с тази така липса на сепарация от майката, или поне така изглеждаше през екрана, разбира се, ние не сме там, не знаем до каква степен е режисирано, не знаем какво е в това семейство, така, но това, което се видя, нали, беше някаква тотална фузия между пораснал вече син и майка, което бих казала е характерно за България и въобще за Балканите, може би по-скоро. Ами до някъде да, може би да въобще за целия такъв, цяла Южна Европа, да кажем, че е характерно, нали? И там средиземноморския пояс, ако можем така да го кажем. Но аз пък мисля, че примерно аз познавам мъже, които са се достатъчно добре се еманципирали от майките си. И пак са зле. Това е друг въпрос. Ергена, аз съм човек, който е израсъл с телевизия. В ранните си тинейджърски години челно се е сблъскал с първите реалити формати в България и ги е гледал с голям интерес. После претърпява едно разочарование от девалвацията в българското телевизионерство и
така, липсата на оригинална сценарийна мисъл, било той дори в жълтата сфера и част от този спектър. Но Ергена е едно добро съвременно реалити, което на мен лично ми е така, как да кажа, едно любимо време за прекарване на скучните, така или иначе, делнични вечери у дома. Това е защото смятам, че отвъд Сеира, който между другото аз съм много далече от това да заклеймявам Сеира, защото смятам, че по-добре човек да ембрейсне, за да не ме обявят за лирически герой на либерал от квартала, ще кажа човек да прегърне своята тъмна и не много лицеприятна същност, отколкото да я отрича. И в този ред на мисли смятам, че е абсолютно човешко, нали, да се интересува от сеирджийство. Не всички, но част от нас. Но отвъд сеирджийството има и една, ако щете, антропологическа линия, която е приятна за обработка от страна на мислещия човек, когато той наблюдава реалити формати, така че могат да се направят някои изводи за нашето общество, културологично, не само. Има ли надежда за нашето общество? Понеже тук виждаме в България, поне аз каквото виждам, пък и вярвам, че и Ирина в Русе вижда същото, но аз в София виждам едни хора тук и едни хора тук. И пропастта между двете групи е изключително голяма и поражда много голямо стрес, тревожност, Да, ние със Светелина сме пример за това, защото тя е на нацистски ливади и е тук, а аз съм тук. Темата. Дали има надежда? То няма надежда по принцип изобщо, нито за обществото, нито за живота. Нали? Аз не знам какво трябва да значи надеждата. Смисъл да сме цивилизовано, мирно, супер възпитано общество, което винаги всеки е адски толерантен и се съобразява с другия. Това няма как да стане. Те разлики, нали, за които говориш, Наталия, аз също ги виждам. Не мисля, че... Не знам. Има такива разлики. Те са видими за всички. Тот проблем е политически най-вече. Не знам какво кажа. Смисъл... Значи надежда няма по принцип. Смисъл нито в обществото, нито в живота. Нали? Тоест няма надежда. Няма надежда, бе. И каква надежда има? Каква надежда има? Надежда за какво? В смисъл надежда, че нещата ще се оправят. Ама какво значи това? Виж, ти нали ти определяш ли се като християнка, след като си ме върнал в църкви? Не мога да кажеш, че няма надежда тогава. Това е оксиморон. Надежда за това хората да станат по-човечни, да станат по-добри, да станат не да станат, защо да станат? Просто да обърнат погледа и навътре. Не само навън, не само към това какво притежаваме. Да, и аз имам скъп телефон, да, и аз имам скъп лаптоп, да, и аз имам много скъпи неща, но аз прекарвам много време обърната навътре и рефлектирам върху нещата, които ми се случват през деня, обмислям ги, внимавам в отношенията с другите, поддържам една хигиена, както няколко пъти аз споменахме вече тази дума в разговора, поддържам една хигиена и поддържам един морал. Дали има надежда за такава надежда? Значи аз наскоро си купих книгата "Българската меланхолия" на професор Георги Фотев, който е истински социолог, а не е измислен социолог, защото нали, ние живеем в общество на измислени социолози, измислени експерти, измислени анализатори. Кажи здрасти. Сега ще ме накажеш да взема и моите име. Той просто дойде да ми седне в скутър. И пише по-копишки. Този човек е много интересен наш жив съвременник. Защо е интересен? Защото е изключително задълбочено изследващ
духа на българина. Аз не знам дали вече се раждат хора, които биха се занимавали научно с това нещо. Както едно време Иван Хаджийски, да кажем, се занимавал с тези проблеми. Така в днешни дни е той. И сега, то е ясно, че нямаме в деня си за жалба, в забързания градски делник нямаме възможност да седнем и да прочетеме така тухла литература за 2 дена. Но този човек го има в медиите и препоръчвам силно на вашите зрители да гледат някакви, които там се засягат точно тези въпроси. Аз днес го гледах даже споделих в страницата. И това да ми прочете. Само секунда. Факта, за съжаление, че в България, и то като казвам в България, нали, е с една задължителна условност, че аз не съм живяла в друга държава, в смисъл пътувала съм не малко, но не съм живяла другаде. И в България хората са способни, ако някой падне на улицата поради каквато и да е причина, да го подминат или да го сгазат. И това, за съжаление, е така, и доколкото съм чувала, в редица други държави не е така. И мисля, че това е много важно от гледна точка на вътрешна сигурност, няма пред МВР, защото малко така получавам, и вътрешна сигурност, която човек има, защото ти е много трудно да бъдеш спокоен и да имаш просто имаш спокойствие на духа, ако обществото около тебе не може да те хване, когато паднеш. Къде преносно, къде буквално. А то е затворен кръг, защото ако обществото около тебе не те хваща, когато падаш, ти самия няма да развиеш емпатичната природа, която изисква да хванеш някой друг, който е паднал на улицата. Нали? То е малко като затворен кръг. Защо споменах по-рано и социолозите, за които говорех? Защото в крайна сметка в българската народопсихология си има някои корени, които така са се разплали исторически под нас и обясняват някои феномени за нас като нация. Като цяло балканските народи са много специфични народи. Балканска история никога няма да науча като хората или да разбера, защото то е тук с едно Илиада. Тя Цветелина май Илиада я разбрала, между другото, няма значение. Много сложно и комплексно, но идеята ми е, че имаме си нашата национална съдба и тя е, за жалост, на най-бързо изчезващата нация в света, защото България е най-бързо изчезващата нация в света. Ами аз може би в контекста на въпроса, който Наталия зададе, по-скоро разбирам надеждата като това да ставаме по-добри вместо по-лоши, но това доколко е осъществимо. Може би това е по-скоро на мен надеждата, в моето разбиране. В този смисъл се надявам все пак да не е права и да има някаква надежда. Човек може да стане по-добър, ако се научи на самокритичност, себерефлексия и най-вече на това да приема негативното в себе си. Хора, които са инфантилни в възприемането си за света, инфантилно егоцентрични и смятащи, че никъде не бъркат, което може би до някъде също е национална характеристика, много трудно могат да бъдат добри, защото доброто изисква малко или много някакво изстрадване, за да се достигне. Или, както казва Юнг, да прегърнем, то да види се подиграва, че винаги вкарвам по някой цитат, нали, Юнг говори за прегръщане на сянката си, нали, смисъл за архетипите, че всеки от нас има сянка, т.е. всеки от нас има нещо мърляво, нещо кално, нещо зло, нещо наранено, нещо гадно. Нали? И ти ако не го познаеш и не го прегърнеш, даже не съм сигурна, че съм съгласен точно с този глагол, но ако не го познаеш и го приемеш, много трудно може да си така отворен към другите. Да, като все пак човек трябва да се пази, да не почне да се идентифицира с това, защото и това е подвеждащо. Антони има една много любима моя творба, която е част от репертуара ни в Сломато, и там се говори за една сянка. Ти виждал ли си сянката как танцува с безкрайните си дълги пипала?
Да. Извинявай ме, ако не. Точно така, точно така е текст. Да. И нали, тая сянка от нейното стихотворение с тия безкрайни дълги пипала е за всеки от нас, във всеки един момент. Просто понякога, когато ни огрее слънце, не я виждаме. Но тя си, тоест не, обратното е. Така де, мисля, не винаги я виждаме. Но тя е там и нали, някакси, ако опознаеш, може би това е някакъв път към така, повече човечност, социума. Вие се сблъсквате с много хора като личности, които имате страница във Фейсбук, много последователи. Но това е виртуално, нали? Нека да. Иначе аз живея в изолация от 5 години в Люлин, така че... В Люлин е трудно да си в изолация. Да, е много... Явно от Козарски квартал, какво си мислите? Където се строи много. Но прочетах... Ластирски ливади? Не, Мъртова долина. Да, то е, то е нещо такова, да. Да, като хора, които, понеже ние знаем как ни изморяват останалите, когато видим някой негативен коментар, как да отговориш на този човек, започва едно чудене. Ирина ми казва, ама ти даже и отговаряш на тая, за какво се занимаваш? Изморяват ли ви тези негативното отношение, липсата на чувство за хумор, липсата на разбиране на ирония също, защото често се вижда в коментарите хора, които когато е ирония не схващат, че е ирония и обратното. Нека аз да отговоря, Цвети. Да. Както може би знаете, аз съм човек, който най-вече се занимава с модерирането на страницата, нека така да го кажем. Известна съм с това, че блокирам хора. Блокирам хора, защото наистина не мога да разбера този комплекс у съвременния инфлуенсър, че трябва да се търпи някакво смисъл, че трябва да се търпят някакви хора, които те натоварват в страница, която все пак е твоя, ти администрираш. В смисъл, това не е обществена медия, нали, в която ти си журналист и дължиш на хората, понеже взимаш заплата от държавния бюджет, някаква трибуна. Това не е... Нали, тия хора не ги спираш и не ги по никакъв начин цензурираш, защото те имат целия интернет на света и цялата трибуна на света да се изяват където искат и както искат. Това е твой авторски проект, който ти имаш пълното право да менажираш както се добре. Така че аз наистина не мога да разбера, защото аз разбирам, в смисъл има нали, хора, които чиято цел е да имат максимално много публика. Нали, нашата цел не е такава. Ние имаме някаква органично достигната публика, която не е малко, не е и кой знае колко много. Нали, тя е окей. Аз даже не знам какъв е измерителя за това нещо, нали? Защото в интернет има всякакви страници с всяка публика. Нали? Ма не, значи той има някакви страници с по 500 000 последователи, които пускат късметче на деня. Примерно, нещо е такова, да. Да, нали, или вземи си късметче на деня с аз не смятам, първо не смятам, че е окей човек да се прави на неуязвим. Ние сме адски уязвими в интернет. Това е нещо, на което трябва да учим и децата си, че са адски уязвими в интернет. И това, нали, не им обръщай внимание, не дей да им се връзва, това са глупости, това е вредно за човек, това е вредно за психиката на човека, човек трябва да усеща това, което усеща, да го валидира и когато нещо не му харесва, да вземе съответните мерки, за да спре да се сблъсква с него, защото живота така или иначе ни изправя пред множество ситуации, които са много трудни за нас. Няма нужда прекосили ние да хабиме енергия в интернет. Ето защо аз съм много за добрата модерация и за това аз, примерно, като съм решила да споделям някъде своите мисли и някакви хора доброволно са решили да ги следят, в момента, в който нещо мен ме уязви, аз просто технически да го прекъсна. Смятам, че това е абсолютно нормално и окей за мен и за моето психично здраве и за Цветелина също така. Защото Цветелина не осъзнава, но ако аз не бях
така извършила една санитарна сеч в нашата страница, която ни продължава времето. Ние щяхме да сме някакъв подпор, щяха всеки изроди там да пишат всякакви глупости, имаме една добра, хубава аудитория. Всичко е прекрасно. А нараняват ли ви коментари под стихотворения и под постове, които са дълбоко лични? Ама всичко ме наранява. Значи аз не мога да си представя как може човек, който, в смисъл, ние имаме представление всеки месец в Сфомато, в което се въргаляме по пода и споделяме най-дълбоките си лични и пишеме, нали, неща от сърце непрекъснато, и много парадоксално и болно, от една страна да си такъв, от друга страна да не те наранява. Разбира се, че ме наранява. Аз съм изключително чувствителен човек и ме нараняват адски много неща. Това гледам да не ме нараняват, просто ако нещо слагам граница. Имам право на това, слагам граница и вече не ме нараняват. Аз така и възприемам нещата. Добре, аз искам малко да се върна към Ергена, малко да излезем от екзистенциалното и да се върнем към по-пошлото, може би. Всъщност то не е пошло изобщо. Искам да ви питам дали сте феминистки, обаче не искам да влагаме в онзи контекст, който и се дава, онзи модерния. По-скоро не искам да говорим за сексизма като такъв, но как разбирате вие феминизма и възприемате ли се като феминизъм? Ами, аз от време на време пускам косми под мишниците, така че явно съм феминистка, ако по това се измерва. Айронах, защото според мен това, аз съм те либерейтнала да пускаш косми под мишниците, но може би не съм права. Не, между даже се шегувам, всъщност точно под мишницата не пускам косми, но да. 2020 не пуснали малко. 2020 пуснах навсекъде всичко, но то това не се брои. Да се пускаш косми под мишниците и да не носиш сутиен, това феминистко ли е или не? Ами вижте, аз сутиен не съм носила никога. Сега тук от една година започнах да слагам от време на време и то поради необходимост не може да се каже, но поради това, че вече за съжаление не се харесвам толкова без, защото преди просто като се видях без с една прозираща блуза, аз просто се самовъзбуждах. В смисъл можеше да седа и да си гледаме така гърдите през прозираща блуза с часове в огледалото и да се кефа на гледката. За съжаление вече не е това случай и чак пак слагам. Не мога да кажа, че това е феминизъм. Не мога. Ама феминизъм е. Мислиш ли? Според мен това е решение, решение, което ти взимаш относно тялото си. Аз нямам някакъв срам. Това е феминизма. Жените да взимат решение. Добре, какво е другото? Като абортите, бе. Какво? Какъв е другия вариант тогава? Другия вариант е да не си феминистка. Другия вариант е да не взимаш. Другия вариант е да дойде мъжът и ти каже, ау. Какво ще ходиш да ти гледат зърната, ма? Какво ще ходиш да ти гледат зърната, бе, буклук? Това е вариант. Така че, според мен, ако някой иска... Цветелина ходеше, когато се запознахме 2017 година, тя ходеше... В смисъл, аз също съм човек, който преимуществено е ходил, даже сега в момента съм без сутиен, не знам дали се вижда. Преимуществено е ходил без сутиен в живота си. Обаче, като ходих на офис 2017, така ще трябва да тръгна сега. Сега ти довърши, защото имам работа, после ще си го отмонтирате. Не знам какво искаше да каже. Какво точно се прави. Аз подозирам, че се е виждало, че съм без сутиен. Но така да е за феминизма. Да, той има една много неприятна асоциация, нали, че феминистките задължително са, нали, космати, грозни, незадоволени, с лош дъх, тегави интелектуалки. Също ако приемем феминизма като, нали, отношение към собствения пол, което е безусловно положително, в този смисъл сме феминистки, да. Но в никакъв случай, нали, аз примерно не мраза мъже и да кажем на моменти ме дразни така
В смисъл има едно преимуществено женско мрънкане за това колко е трудно да си жена и това безспорно е така. Но от наблюденията ми е също така ужасяващо трудно и да си мъж в днешно време. Да. Много хора не се справят нито с едното, нито с другото. Така че my heart goes to мъжете също. Защото да си мъж в 21 век е бая предизвикателна задача, както и в Ергенът, с който започнахме, се видя. А чували ли сте за движението 4B, което е много популярно в Азия в момента? Как? 4B? Не. Става въпрос, основно то в Южна Корея, но сега гледам, че и в Индия доста се разпростира. Жени, които отказват да имат каквато и да е връзка с мъже. Отказват да излизат на срещи, отказват да раждат, отказват да изобщо да работят с мъже, да се докосват до мъже. Нищо общо с мъжете. И набира много голяма популярност вече това движение. В Южна Корея там са много причините, но ми направи впечатление, че и в Индия, където знаем, нали, за процента на жени, които се раждат, момичета, които се раждат, е много нисък. Напоследък изобщо им е спаднала раждаемостта като цяло в Индия заради това движение. Ами тук средата, дали, до голяма степен определя тия процеси, защото специално за Индия, доколкото съм чувала, там процента на изнасилванията е огромен. Нали, има определени касти, не знам, в определени така общества, жената е едно нищо, нали, един супол, който може да си избършиш на подметката. В този смисъл, нали, ако масовото отношение е такова, бих го разбрала, да. Сега сигурна съм, че това би било много интересен така, социален експеримент, ако продължи това движение и наистина стане трайно в някакви, не знам дали цели държави, е възможно някакви местности. Интересно е какво би се случило, защото това дори не е матриархат, нали? Тоест, то е изцяло феминна структура. Бих гледала реалити, между другото, с такова нещо. Според мен ще е доста wild. Аз не знам за какво говорите, но само искам да кажа, че демокрацията, в рамките на която са човешките и женските права, не е даденост. Това даже по-скоро изключение. Тя не е нещо естествено, нали? В смисъл, тя по-скоро е цивилизационен резултат. Аз също се изключвам за секунда, извинявам се. Да. И в този смисъл ние не трябва с лека ръка да си казваме, тук ние си имаме такива права, ние си имаме това, което сме си извоювали, ние трябва да си го извоюваме абсолютно непрекъснато, нали? Заради това историята циклично повтаря епизоди на демокрация и на свобода с епизоди на тирания и на робство, защото човек свиква с хубавото и го приема за даденост. А то не е. В този смисъл по-добре прекалена феминистка, отколкото жена, която не мисли по тия въпроси изобщо никога, или човек, дори не само жена, защото хората много лесно и много бързо, особено когато има едни материални блага, има едни, комфорти, които ни заобикалят, се отказват от свободите си. За мое голямо съжаление, аз лично съм стигнала до извода, че нали, свободата не е ценност за всички. И именно заради това демокрацията е обречена като постоянна величина, защото просто повечето хора нямат тази потребност. Повечето хора имат потребност от сигурност. Да. И за нас така, колкото повече минава времето, ни се иска малко повече сигурност, отколкото свободата вече не е някакси на първо място. Свободата е, нали, вътрешен процес. Аз мисля, че човек, свободата най-вече е състояние на духа, нали? То не е нужно да обиколиш. Тот парадокс е, че хора, които обикалят и цял свят се възползват от възможностите на това, че живеем в отворено общество с отворени граници, в момента има една тенденция да възроптават срещу тази свобода, което е, нали, на първо място сигнал и признак на огромна неграмотност и глупост, но
свободата най-вече е вътре в човека. Тя не е някакъв... Не означава, нали, ти да ходиш наляво надясно или нещо да, кой знае какво да правиш. По-скоро да имаш свобода да мислиш и да говориш най-вече, според мен поне. Може би аз го пречупвам и през собствената си призма. Добре. Аз ви прекъснах. Не. Като говорим за свободата на думите, какво мислите, в случая, какво мислиш за съвременната поезия? Защото, нали, по интервютата, които гледах, видях, че страницата точно е стартирала като пародиране на интернет поезията, но то интернет поезия и съвременна поезия, аз мисля, че може да се сложи знак на равенство между двете. Да. Ами аз мисля, че то ние даже малко така, без да искаме, отворихме вратите за още по-големи злоупотреби в тази посока, защото виждам, че много хора са се отприщили да творят, което няма лошо. Наистина няма нищо лошо. В смисъл, аз съм за това всеки да си пише каквото си иска. То ще си... В смисъл, няма никаква нужда. Аз смятам, че прекаленото критикарстване и така издребняване на ниво кое е поезия и кое не е поезия е характерно за хора, които се чувстват, нали, по някакъв начин застрашени като творци от външни фактори. В крайна сметка човек, ако може нещо да прави, иска да го прави, това му е някакво призвание, каквото и да е то, независимо дали става просто за поезия или за проза, или за стрелба с лък, или за предприемачество, или за каквото и да е, ти гледаш себе си, това, което правиш ти, и в крайна сметка му се отдаваш и се развиваш без да се занимаваш с другите хора. В този смисъл аз нямам и особени наблюдения върху съвременната смисъл. Чета някакви неща, които са ми направили впечатление, въпреки че сега в момента дори не мога да ви дам и пример за неща, които чета в сферата на поезия, конкретно за поезия, ако говорим. Смятам, че всеки има право да пише каквото си иска и то ще си покаже, в крайна сметка ти като си викаш някой ти ремонтира банята, ако ти ги залепи плочките извън банята, ще ти стане ясно, че най-вероятно не е много добър специалист. И това важи и за поезията, и за всичко. Аз не виждам за какво се заяждаме с хората, който иска да пише, да се занимава. А трябва ли наистина да е така? Всеки, който иска да пише, да пише. А как да е? Да забраниме на хората да пишат ли? Не, да има някакъв... Трябва ли да има някакви критерии, когато издаваш някого? Нали, не говорим в интернет пространството. Там е ясно писането. Аз мисля, че критерии има. И критериите са това дали това, което си създал, стига до хората. Това е основен критерий. Тук, между другото, наскоро имаше един скандал в литературните среди, точно по повода с критиката. Беше съвсем наскоро. Нали, на тема има ли литературна критика, какво е това, има ли почва у нас и така нататък. Нали, ние нещо говорихме, нали, точно по този повод. И тук, нали, аз малко, не знам, може би ми е малко ляво мнението или не знам. То няма лошо, че е ляво, цяла Европа е ляво. Да, няма лошо, не, на мен и разбиранията ми не са твърде десни. Нали, но да, всеки може да пише и всеки може и да издава. Ние просто самоиздадохме. В случая не защото не е имало интерес. И ще се самоиздаваме. В случая не е защото не е имало интерес към нали, наши така. Не, че не е имало интерес от издателства, ами защото така решихме, защото сме по-самостоятелни, защото излизаше икономически по-изгодно, нали, въобще по причини. Нали, Антония беше така добре да се наеме с самоиздаване. Много голяма свобода имаш по този начин. Да. Аз като казвам самостоятелни, точно това предвид. Мисля, не те разнасят като маймуни по медии, където просто не искаш да ходиш и така нататък. Нали? Но, в смисъл, всеки може да се самоиздаде или издателство, ако прецени да го издаде. И ако то писател, не знам дали може да се... Не знам вече до каква степен човек може да се нарече писател. Аз не знам и за себе си дали мога да се нарека писател. Не се наричам. И има публика и това, което, нали, той не казва, че, нали, той носи някакво, може да е знание, може да е утеха, може да е емоция, нали, но нещо,
на публиката си, прави връзка с някакви читатели, за мен това е окей. И в този смисъл не разбирам така елитарния хейт към по-масови писатели, които примерно не са достатъчно политически ангажирани, или езикът им не е достатъчно висок, или кой знае, или просто това, което пишат е тъпо. Защото има хора, които пишат тъпо. И това не е само в... Именно и аз това се чуда. И това не е само в България, значи в световен мащаб през последните години, а най-вероятно и не само, бяхме свидетели на редица романи, които станаха изключително популярни, авторите им много богати и които се радваха на голямо признание, които литературно нямат стойност. Да, защото в живота има място и за такъв тип. Точно така, точно така. И има публика. И аз, примерно, това, нали, този тип обвинение към по-масови или, да знам, халтураджийски писатели, че развращават обществото, не го разбирам. А ти какво трябва да образоваш и да окултуриш цялото общество? Това няма как да стане, така или иначе. Има си глад за всекакъв тип култура. И който го интересува едно нещо, се насочва към него, който го интересува друго, се насочва към друго. В крайна сметка, отговорност на родителите и на училището е да възпитават вкус. Това не е отговорност на някакви творци. Точно така. Точно така. Което, между другото, аз съм на това мнение, но това е дискутабилен термин. Дали всъщност твореца не носи отговорност? Не, той носи. И така, и така. Смисъл носи до някаква степен. Не, той носи отговорност. Но не носи отговорност задължително да извисява и въздига и окултурява хората. Може да ги забавлява, може да ги развлича, може да ги утешава и всичко това е окей. Да, смисъл, той носи отговорност до толкова, доколкото, че не е окей ти да злоупотребяваш с положението си на популярна личност, за да разпространяваш зловредни това със сигурност. Да, това със сигурност така. Какво значи зловредни послания? Защото за някои хора това, че ти не си Лев Толстой, е зловредно само по себе си, нали? Ние често коментираме на нашите срещи един жанр смът, предполагам и вие. Не съм го чула, ние сме и аз. Ние сме много прости по принцип. Смъта сега набира много голяма популярност. Има различни степени на... Това е като цяло, сега извинявам се, порно в литература. Тоест ние влизаме в това. Не, повярвайте. Значи ние сме смът, така ли? Не, вие не сте. Защото някои текстове са много смът. Както и да е. Това дума по-скоро за някаква проза, в която недвусмислено в прав текст описват сексуални сцени, например. Представете си онези стари романи на Арлекин, не знам дали ги помня. Да, аз това ще я кажа, че Арлекин. Арлекин беше по-скоро еротика, да кажем малко по-агресивна еротика. Да, но сега си го представете в точно нещата тук малко влизат от контекста на здравословното. Имаме насилие, имаме отвличания, имаме акт на лични места. Порно в текст. Да. Нещо такова, да. Което обаче по някакъв начин може би насажда дори, защото то обикновено се чете от млади момичета. Деца. Може да... Да, от деца може да по някакъв начин да нормализира неща като насилие в една връзка от партньора, да накара тези деца да смятат, че това е нормално. Да, по-скоро това е контекста на въпроса, нали? Доколко литературата носи тази отговорност да възпитава децата и да... Защото ако едно 16 годишно момиче прочете този роман, който всъщност е описано не само, че е окей някой да се държи по този начин с нея, но и всъщност то дори е секси. Дали тя няма да го търси в последствие в живота? Тоест това са текстове, които обективизират жената и нормализират някакви насилнически отношения, така ли? Да. Най-кратко казано, да. Значи, по принцип, аз смятам, че човек... Тук... Да, кажи. Кажи ти. Не, кажи. Порното във всичките му варианти, лично според мен, е по-скоро вредно, отколкото е полезно. Сега,
Няма нищо вредно в това човек веднъж у месеца да си пусне порно, пълнолетен, зрял възрастен човек, и да го разпусне след работа. Лошото е, че порнографията е превзела интернет преди много години, има свободен достъп до порнография и страшно много непълнолетни хора имат много лесен достъп до порнография, което вече е много ограбващо, защото дори Били Айлиш, мисля, че беше споделила това време, че е била буквално, в смисъл, гледала е порно на някаква много ранна възраст, примерно 12, 13, 14. Аз също. Ама просто защото намерих на майка ми и баща ми едни касетки. Ама то беше 80-тарско порно и то бяха едни красиви руси неоки шведи. Касетка? 2 пъти. 2 пъти, единия път сама, втория път с целия ми клас. Чук-чук, аз съм гледала като дете, съм видела Чук вестник. Ама ти може да сравниш вестник Чук-чук и видеокасетка порно. Не, ти не можеш да съдиш изобщо порно индустрията, нали? Смисъл, така. Да забраниш, може да ограничиш. Порното е много лошо. В смисъл, има лошо влияние върху хората категорично. Трябваше да кажа много лошо нещо и да те цитирам някъде. Порното е много лошо нещо. Нека да ме цитират. В смисъл, порнографията, аз не виждам кои са толкова нейните огромни плюсове в сравнение с минусите, които има, особено в цифровия свят. Не, това е така, но те според мен тук обвързаха въпроса с отговорността на автора. Тоест ти, ако си автор на смът, да, ако си автор на такова нещо, носиш отговорност смъта, че примерно 14 годишно момиче ще го чете и ще се изкриви представянето за любовта. Това явно се пише за такава аудитория. 100%. Няма да тръжа да четеш. Така, според мен как да кажа, един зрял и възрастен човек може да има каквито иска сексуални преживявания, включително по взаимно съгласие, обвързани с насилие. Стига да са по взаимно съгласие. Това е условието, което е задължително. Да, без това да му съсипе психиката. Но когато ти на 14-15 години си изложен на презумцията, че секс е свързан задължително с бой, това не изгражда добри начала от тебе, сексуални и социални и психични, независимо дали става дума за порно на текст, ти си с шит слечи тениската. Между другото, днеска я продадохме, тениска вече е в историята. Както и да. Независимо дали става просто за видео порно, текст порно или каквото е порно, просто... Да, това е. Значи то със сигурност не е възпитателно и не е готино и не е морално, обаче аз тук пак съм малко на позицията изцяло за авторовата свобода. В смисъл, тук специално в този случай... Това са някакви литератори, бе, Цвети. Това са някакви... Не, точно това ще кажа, че със сигурност не са литератори. Не са някакви... В този случай художествената стойност би могла да оправдае такива теми. Тоест, ако това е насилие, правя секс, така, ако са неща, които са част от някакъв роман или новела, или разказ, или стихотворение, няма значение, което обаче има и друга стойност и те са някаква сюжетна нишка, е оправдано, но ако са самоцелни и са насочени единствено към това, тогава не е окей. Да, смисъл наистина се прекрачват някакви такива морални лимити, нали, които не е яко да се прекрачват. Иначе, примерно, това наскоро даже не наскоро и преди съм казвала, нали, както Антония спомена, нали, Стивън Кинг, когато аз много харесвам в така небезизвестния му роман То, който аз също съм чела няколко пъти, много го обичам. Нали, за мен това изобщо не е само хорър роман и не са само ужаси. В нито един от филмите, нали, нито в този от 86-та, нито сега по-скорошния, не е отразена една не толкова популярна част от романа, в която ще излъжа или 11 или 12 годишната Бевърли Марш има контакти с 7 момчета едно след друго в една пещера.
Нали, това е част от романа, но нали, аз, то, което по обективни причини не е част от екранизацията му, но аз не мога да кажа, че това намалява стойността на романа или че Стивън Кинг е перверзник и урод заради това, че го е написал. Ама това, за което говоря аз, не е педофилска история, защото това са само 11 годишни деца. Педофилска, когато имаме възрастни дете. Но пак, нали, пак не е окей, смисъл. Естествено, но аз това казвам, че нали, художествената рамка може да оправдае такъв тип писане, защото, примерно, ако, да кажем, на Хитлер моята борба, примерно, където се пропагандират, не съм е чела, но нали, откъслеш от каквото знам, нали, където се пропагандират, меко казано, вредни идеи, там няма друга рамка. Смисъл, това не е художествен текст, то не е вплетено в роман, няма никакво рамкиране. Нали? И в този смисъл това е един текст, който спокойно би могъл да не съществува или спокойно би могъл да не е достъпен за четене. И даже би било чудесно да не е. Но когато е част от всякаква художественост, не виждам проблем. В смисъл. Аз ще пратя едно-две заглавия, ако имате желание да се запознаете и с този жанр. Мисля, че ще ви даде много храна за последващи произведения, които ще създадете. Може да ни пратиш, да. Да. Понеже няколко пъти споменахме Стивън Кинг и вече доста ви задържахме и напреднахме във времето, въпреки че ни е много приятно да си говорим. Едно последно въпросче имаме към вас. Кои са вашите любими книги? Какво обичате да четете? В кои жанрове обичате да се съсредоточавате? И изобщо как виждате вие бъдещето на българския език в навечерието на 24 марта? Антония, давай. Цвети, дай ти, аз тук търся нещо, след тебе ще си изкажа. Сега любими книги, в смисъл трудно ми е да кажа. Си погледна. В смисъл имам много любими книги, които са от някои детски романи, като 101 далматинци, Бездом, които обожавам, през то на Стивън Кинг, нали, което е така утвърдена хора литература, до в последно време чета такива популярна психологическа литература, нали, небезизвестия в последно време Габор Мате, Джордан Питърсън, чета Джереми Кларксън, чета... В смисъл, нали, харесвам супер много и някои класически автори. Даже ми е тъпо да кажа кои, защото ще излезе като такова. Интересно. И казвам, чета Джерам, чета Съмърсет Моем, чета... Чакай, че тук си гледам книгите, които са ми наблизо. Виждам Линда Гудман и щях да сложа сред класическата литература, което нямаше да е много... Аз да кажа нещо. Аз съм събрала една не най-голяма, но не и най-малка библиотека вкъщи, от която съм прочела сигурно може би половината или под половината, но продължавам да събирам някакви книги. Винаги съм се чувствала като на изпит, когато някой ме пита какво чета, защото аз честно казвам в момента съм втора година майчинство и нямам абсолютно никакъв срам и свян да призная, че почти нямам време да чета. Наскоро четох някакви разкази от Рей Бредбъри, така след един следобед. Реших, че няма да скролирам във Фейсбук, ще прочита малко, което винаги е по-доброто решение. Като цяло залагам на класика и на нова класика, на класика от 20 век. Имам съвсем така традиционни книги Булгаков, Томас Ман. Аз също, като каза за всеки Ерик Емануел Шмидт на мен ми е много любим автор, Румен Гари, смисъл този тип човеколюбива литература, така да се каже, и много така. Милан Кундера, Непосилната лекота на битието, примерно. Сега това сигурно ще го кажа всеки, който членува в Аз чета група, примерно, или нещо такова, както е. Смисъл, някакви, примерно имаме и от 19 век някаква класика, нали, руска, примерно, Достоевски. Забравя съм се да нещо Достоевски. Една не съм чела, но ние с Цветелина, да кажем, сме на мнението, че нали, при толкова велики имена в
историята на световната литература някак си не върви да хванеш поне за мен, аз като тръгна да чета нещо, по-трудно се навивам да чета нещо, което е... В смисъл имам една претенция в себе си, че трябва да чета нещо, което е историческо, като отпечатък, което е тъпа претенция, разбира се, защото човек понякога иска да чете Дан Браун. Чела съм и Дан Браун на време. Даже всичко почти на Дан Браун съм чела. Чела съм и Пауло Коелho като тинейджърка. В смисъл, чела съм такива неща, но не ми е в момента до четене много. Надявам се да ми стане. На Ирвин Ялом изчетох аз наскоро всичко. Не. И аз го започнах, доста ме впечатлява. Кое е, Ялом ли? Да. И на мен тематиката ми е интересна. Аз съм завършила клинична психология и от тази гледна точка, нали, такъв психотерапевтични истории са ми... са ми интересни. От гледна точка на психотерапевтични истории се сещам за една книга, която ми е много... И сега ще не стане за името на автора, разбира се. Която ми е много на сърце, която е... Цвети, как се каже, не лоши хора, не зли хора, как се казваше на този психолог, американски психиатър, който книгата му е така с... Хората на лъжата. Хора на лъжата, точно. На Морган Скот Пек, точно така. Тя и изкуството да бъдеш бог също е много добра. Да. Мисля, че не е. На Морган Скот Пек Хора на лъжата е точно такъв тип бестселър, популярна психологическа литература, само че от зората на времето на популярната, защото нали, има разлика дали пишеш така литература през 90-те или пишеш така литература сега в днешно време, когато нали, всеки пише така литература. Има много интересни интервюта и много интересен преход се прави там между... Нали, хем е увлекателно, защото е мейнстрим и е бестселър, хем е... яко е. Прави се много хубав преход между психологията в клиничния смисъл и научния смисъл на думата и езотериката на къмто религията, на къмто екзорсизма. Смисъл... И това е за нас. 100%. Да, запитах го и аз. Това със сигурност ще го проверим. Добре. Много ви благодарим. Съжаляваме, че изморихме ви малко повече. И малко... Изглеждаме ли уморени? Не, просто сме стари. Това е една възраст, така че... То ментално човек може да остарява различно. Може. Много ви беше драго, момичета. Изключително ви благодарим още веднъж сърдечно. Благодарим, че влязохте в домовете ни, защото при нас е така много, много непринудено. Чао! Чао! Желаем ви много, много успехи. Светъл празник от днес, защото това е много ваш празник. Защото вие сте думите. И думите ви са много важни.